отражу от вечни, погоняйся его тремя воскресенью того Богом и Во имя Отца и Сына и Святого Духа, сочестные отцы, возлюбленные в Господа, братья и сестры, многоуважаемый госпожу градоначальник на община Казанлък, ще започна обращението си към вас с мисълта на Свети Василий Велики, който казва, че между църквата и държавните власти трябва да има не само сътрудничество, но и симфония в действията, за да бъдат максимално полезни за гражданите. Слава Богу, тази прекрасна мисъл, доказала правотата си през вековете, беше проявена отново на дело в една прекрасна съвместна инициатива на Старозагорска света митрополия, на община Казанлък и Казанлъжката ни духовна околия. Тази инициатива беше наречена Велики ден по дома. И в нея участваха деца, които споделиха празничните си вълнения в подготовката и посрещането на най-големия християнски празник – Възкресение Христово. Поради извънредното положение в страната ни, тази година посрещането на Пасха беше предимно по домовете. Но това не попречи на хората с вярващи сърца в прекрасният ни град Казанлък, а и в цялата община, да покажат радостта и дразновението си по повод празника и да ги споделят на снимки и с видеоматериали. Благодарение на изключителна съпричастност на кмета на община Казанлък, госпожа Галина Стоянова и на целия екип, инициативата придоби огромна популярност. Нашите съграждани с много сърце и душа се включиха масово в нея. Те бяха от различни възрастови групи, което още веднъж показва необходимостта от реализирането им. Свети Йоан Богослов изповядва, че Бог е любов. И в тази любов винаги има радост. Тази радост ни напомня, че не само плът и не всичко на земята е суетно, греховно или безвъзвратно изгубено. Господ Иисус Христос за своя земен път, страдание и светлото си възкресение посочи пътя на светостта и ни дари благодатни сили за радост на духа и отека на нашите немощи. Даде ни възможност да бъдем обновени със светли мисли и с възкресенско творчество, макар и в интернет. С такъв мирен и радостен дух бяха посланията, които бяха изпратени. Участниците по инициативата успяха да уловят най-същественото на празника, на празниците, а именно, че Господ Иисус Христос ни го подарил, за да се зарадваме и да се развеселим в Него. Че този ден наистина е велик, защото Господ ни дарува безсмъртие и вечен живот и отвори дверите на Царството Божие. И никой вече не може да ги затвори. Благодаря на всички, които участваха в тази прекрасна инициатива между трите институции, на хората, които се потрудиха тя да придобие такава масовост, на община Казанлък и на лично на госпожа Галина Стоянова. Нека Бог да въздаде щедро от своята преизобилна благодат на всички ви. Нека пасхалната радост да топли душите ни през всички дни на годината и да ни дава сили на добрите ни сърца. И те първа да се радваме на хората и на техните дела. И във времето, когато имаме възможност и отмине тази пандемия, да наградиме всички деца, които участваха в тази прекрасна инициатива. Нека да сте благословени, Бог да помага във всяко добро начинание, което имаме всички заедно да извървиме по пътят, който Господ ни предопредели. Затова позволете на всички нас да поднесем един скромен дар на госпожа Стоянова. Заповядайте. Едно наистина. Изработено от ръцете на една жена, познава наша, това велико изкуство, което също ще дай Боже да участва в конкурса и нека да бъде подобаващо. Заповядайте, да сте живи и здрави и да ви дадете всяка каса.
Твоя.